Днес ще търсим огромен сом, който е около 35 кг, но на много хора е късал, някъде ето тук в този голям вир се намира. Ще направим всичко възможно да го хванем. Ще потърсим кефали, също така ще потърсим и разпери. Огромна риба е, не я видях каква е. Затвори ли? На едната кукичка. Да, си се откачи лесно. Това трябва да минем от другата страна, къде няма штукче. Тук е мисията невъзможна, моето горниче замина. И си подскаш. Румен пак хвана. Пак хвана, удари му штука. Уж мяташе за... Уж мятаме за кефали, а то удари штукле. Супер штук. Да ги пускаме, защото съм забрана. Добре, бе. Ей. Дошли сме за монстър кленове, обаче ето какво удра. Добре, че не ти е прегризал, защото ни е само един Twitch Fishing цвят. Значи най-странното закачане на штука, което съм виждал. Нито една тройка не е, а не е тук, леко си е закачил. Ама иначе си я оплел, по-скоро я оплел като с вас. Хорнечето на Twitch Fishing, идеално. Штуките са в забрана, ако случайно ги хванете, пускайте ги. Пробваме с едва малкото язори. Хора, Румен пак закачи риба. Какво ги направи ти, бе? А тая е голема. Пак штук, ето път. Ууу, тая е по-хуба. Тая ще те среже. Чакай да взема кеп. На ръба си. Чакай, чакай. Чакай да взема кеп. Хора, аз имаме тоя път, сме взели кеп, обаче тоя път ще му изяде хорнечето. Явно, че кефалите са в отпуска. Е, това му се кефа на хорнета, никога не знаеш какво ще ти удари на него. Оп! На ръба си, брат. Беше на ръба. А там много хубаво. Малки ги не ловиш, искам само да видите. Майко! Човек страшен късмет си извай. За малко щеше да ти бъде последната риба на хорнечето. Ти не знам колко си взел. Едно. Аз за съжаление нямах късмета на Румен и штуката ми преяде моето Twitch Fishing хорнече. Нямах неговия късмет, той си остава калитар. На мене ми преяде. А моето влакно дори е по-дебело от това на Румен. Взел съм си въдицата за разпер и ми преяде. А то е с лайтовата, пак хорнече, едно и също хорнече, без метален повод, града. Във вир, който трябва да има кефали. Ей, това е късмет. Хубава риба беше, много хубава риба и ми преяде. Лайф таргетката ги разцепва, да се надяваме, че хванеме голям кефал и голям сом. Силно ви препоръчвам, тая блесна просто ги убива. Гадове са, гадове са штуките. Отиваме от другата страна, защото там ни атакуват штуки, а тук има доста по-голямо течение и може да атакуваме кефали и разпери евентуално. Тук е опасно, защото е там имаше дупка. Готово, минах. Копах се. Това е нещо огромно. Клен. Ей, майка! Румен хвана нещо и скреще като бесен селянин, ама какво хвана? Ами казва да оди за джапи, е, там. Това сигурно пак беше штука, обаче ми се откачи на юзурито. Е, там ми удари и се откачи. Обаче май си беше штука, защото е я тук в водораслите. Ай, бако Ровенчо! Не хване нещо дребно, ама.
Нещо хубаво явно, направо ги разцепи. Кво хвана, бе? Клензилка! Малко кленче. Ей, Сузи. Ето, на любимата въртележка майка. Няма пропуск. Ай. Няма пропуск, пизонито! Хванала огромен клен на баралги. Аз уж дойдох на по-доброто място и ми се откачи штук. Той е хванал кефала, за който бяхме дошли. Оп, риба! Ето, дуалк. Нищо пак ще хвана. На реката не се знае никога какво ще ви удари. Дано не е штука. Дано не е штука, защото удари на плитката вода, дано не е штука да я разпер. Защото мога да ми преяде с 0.20 съм. Дано да нещо. Разпере! До разперо, ви познахте по перката, разперо! Най-сетне разперо, Дон разперо! Yes, бе, Дон разперо! Тък му се оплаших, къде се скриве, баце? Прекрасен! Прекрасен екземпляр! Малко слабичък, я да го видиме. То е в размножителен период, вижте как е бъбичасал целия. Готват се за размножаване. Страхотен езбе, тък му се оплаших, че е штука. И не, точно той. За те бяхме дошли. Муа! Класик! Аглия. Първо мятане, гол. Е, това е. Браво, бе, страхотен, да го връщам. Оу, това беше опасно. Стой, рибе. Не се съпа. Ей, как се е ковнал. Вали хънтера много гикове, въпреки че е лайтова въдица. Направо гикове адски добре. Връщаме този рибак, където му е мястото. Айде, видим дали ще се повтори щастието. Хоп! Това е хубавото. На такова голямо пространство трябва да можеш да обловиш много. Първо пробвах тук с воблери около мене, но... Ето го. Това може би беше той. Ето тук където мръдна. Където направи кръга. Сигурно беше той. Опитва се да се съживи, да си вземе въздух. Сега ще пробваме в голямото течение. Е там къде има тихо. Рибата удари между бързата и бавната вода. Винаги, почти винаги там се случват чудесата. Почти на задържане по часовниковата стрелка, само придържаме върха, така че да премине през водата, ако има дебнеща риба зад някой камък, просто да го вземе. Но тук сме точно за разпери. Оттам ни побъркаха штуките. И разперите са в размножителен период, защото беше такъв целия в пъпки. Е, сега ще пробваме, там има едно течение на едно обратно. Едното тече нагоре, другото надолу. Такова обратно течение, да видим пак там какво ще излезе. Огромна! Огромна риба е! Не я видях каква е! Огромна е! Огромна е! Ромборак с зидай бутушите! Бяла риба! Огромна бяла риба, хора! Огромна бяла риба! Не е истина просто! Огромна бяла риба! Дано да съм записал удара! Не, да не се откачах, не се откачах. Това е 3-4 кила бяла. 3-4 кила бяла на воли хънтера. Малки не ги лови тая въдица. Леле. Румбурак! Идвай да се гмуркаш с кепа, брат ми! Еба ти тигъра, човек! Стая, искам да ме снимаш, обаче ти! Не! Майко. Леко. Ще дам назад и леко ще я измъкна. Много голяма бяла риба! Леле, динозавър! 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 Смятайте, клейте речната бяла как се бие с нищо друго,
нищо общо като другите риби. Майко мила, дано да успея да я хвана. Чакайте, сега най-важно е рибата. Картината не ми е супер вю, ама важно е да извадим рибата и да я видим, защото не, това е чудовище, хора. Чудовищна блесната отвън, карунка! Помагай, майка! Огромна! Сигурно е 4-5 кила, не мога да я мръдна от течението, братле! Огромна риба е! Огромна е, направо тука се забива в храстите. Се опитам да изтегла. Това е огромен парцал. Дано да е захапала като хората и тя е скокала с толста. Майко, гърбава! Копеле, искам я, искам снимка с този звер. Майко! Брат! Скочи във водата! Леле! Майко мила! Ти луд ли си, бе, човек? Ти луд ли си, ебати прасет? Аз го помислих за трофея, разпера, тоя някаква бела, 4-5 кила, чайте да не пропадна. Отивам Румбаки се да ме снима. Това е ненормална работа. Румбакис! Монстир! Бяла 4-5 кила! Опа, късмет! И воблер си намерих. И бяла, и воблер си намерих. Бе, метах като откачинци, накрая служих. Аглия, лонкасти се получиха работата. Хора, това е уникална риба. Сигурно е над 70-80 см. Гледайте каква красива опашка. Невероятна шарка. Дебела, толкова дебела, че се изгърбила. Това ми е най-голямата речна бяла риба. На Дунава съм хващал бели риби, но никога такива прасета. И то в толкова бързо течение да ми удари, това беше невероятно. Най-якото изживяване, което съм изпитвал. По-натам не знам какво мога да се случи, освен някой кефал 4 кила и някой разпер 5-6 кила. Да ви зарадва още повече, както така мен да не съм ви предал адреналина. Направо като я видях и стръпнах, първи момент отново се притесних да не е щуките, които ни тормозеха в началото и да ми изядат примамката, но това беше невероятно. И го имаме всичкото на камера и лайфшота. Ай! Това веднага, който не се е абонирал, да се абонира веднага, сега ще я измериме. Време е да връщаме този звяр във водата, невероятен кеф в течението. Да я връщаме, може би е най-вкусната риба, речна, която ще съм ял, но заслужава да живее и да направи кефа на някой друг. А и Саймер наближава размножителния сезон и трябва да се размножи направо трепера, няма такъв кеф. Да я връщаме обратно във водата. Минава купата, значи е голяма. 70 плюс. Връщаме този динозавър обратно, откъдето е дошъл. Уникално. Само малко да я раздвижиме. И я връщам. Ох, котио. Тръгна. Езме. И рибата оживя и всичко е наред. Е, бати кеф. Не забравяйте да се абонирате, а ние продължаваме и то ударно. Това беше само 2 часа от риболова, а не бях ходил от месец и половина, защото трябваше да оправям други работи с магазина. И с първото стъпване, бум, ударно, ай! Сега да видим как ще успея да нагаза там, дето бях, защото много трудно стигнах изобщо до мястото. За речна бяла риба това е голяма, за язовир може да се вози среден размер към голям, но за река си е, оп, тук пропаднах. За река си е трофейна. Страшен кеф, страшен. То воблер на лайф таргет имах брутален удар, сега ще се опитам да го хвана, само да удари. Ще сложа по-малки, не знам какво беше. Обикновено разперите го буска, че сложа по-малки. Да видим. Румен пак закачи.
И то закачи нещо голямо. Пропуск няма, няма пропуск. Та е по-добра клензилка. Пусни камерата, брат! И штрек Марики е на портрет. Да плива. Той ги напара там на точно на обръщалото. Нищо, аз си стоя тук. Трябва да сложа нещо по-кефалско, аз се е лакума и аз за разпер. Я за бяла. Като взема лайт бъдицата и тогава идват големите риби. Сакто ми изпука некои сом с този такъм. Докато Black's Back Force, нищо. Аре, една штука ме преяда, ама. Искам само да видите тук в тая кутия какво има. И ще пробвам. Е тая кутунка. Клатушката. А, не, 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 не. Вижте какво интересно нещо имам на Life Target. Много яка, нова примамка. Е, тази вибрация трябва да ги цепи и разпери и ги вали. Ще я тествам нея. Има две нива на слагане. Има си и карабинка, която даже е по-хубава от моята. Ууу, куршум! Да, дори в спокойна и вода, вижте как вибрира. С тая пръчка, дори като засеча нещо, дори като ми удари водорасла, направо ме бие в дръжката, защото вижте къде ми е снатката, е тук. Страшно чувствителна водичка. Спряха водата, водата в момента пада, защото тук не виждах какво се случва, пада водата и рибите се дръпнаха някъде. Спряха рибите да кълват. Взимам ви с нас да ви черпа вечеря. Отиваме да хапнем нещо, да се почерпиме за добрия излет. И утре продължаваме, така че останете. Сега ще трябва, който хване най-много риби, той черпи хотела. Румен ще избира хотела, сега ще избере някой скъп. Друго нещо, което важно щях да ви кажа, виждате какво е. Бутушите правят разликата. С тези бутуши, въпреки че са къси, успя да стигна по средата на реката, да хвана разпера и бялата. Без бутушите може би нямаше да имам тази опция. Пълно е с дребни рибки, а вече е тъмно и се вижда. Къде бе? Кога бе? Ти заради това ли седиш тук? Ние им разкинахме шортите, ти имаш 3-4 кефала и ще свана 10 риби. Айде, хамбургерче. Салата. Почвам. Е, сега се чувстваме като разпери. Силното течение. Като разпери. Его, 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 разпер. Бурното течение пият най-големите риби. Утре продължаваме, ай!